Поздрав от мама Габриела за нейните деца Раджо и Нермин. Имам син и дъщеря, те за мен са всичко на света. Дар от Бога самите и ще ги обичам, докато сърцето ми бие. Те са гордост в живота ми и силата на дните ми. Син и дъщеря, моя сбъдната мечта, ръка за ръка искам винаги да бъдат моите деца. Ако има трудности в дните им, да дават един за друг живота си. Имам син и дъщеря, те за мен са всичко на света. Дар от Бога самите и ще ги обичам, докато сърцето ми бие. Давам аз за тях живота си, искам те да се гордеят някой ден с мен, че така съм ги възпитал. Цял живот да са едно, не да се делят на две, и да ме боли, да тежи на съвестта ми. Това пожелах си в моя живот. Господ ме обича, изпътна ми го. Давам аз за тях живота си, искам те да се гордеят някой ден с мен, че така съм ги възпитал. Цял живот да са едно, не да се делят на две,